Тук сме някъде из горите на село Войница. Трима сме вече. Аз, Краси и Георги. Георги от Видин. Ето и го. Дошъл да види нещо около Видин, което чува за първи път. Да, много види. Георги го познавате сигурно от Balkan Adventure Group, организатора. А мен откъде на познавам? Малата. И така, тук някъде на 100 метра отдолу трябва да е пещерата. Не знам името, ще идеме там, може да има надпис. Краси взима едната камера. Ти взял съм фенерче. Ама може жели да си снимат каквото си иска. Да. Разрешавате. Отново сме из Видинско. Тук има такива диви местенца, че човек може да се изгуби в горите с дни и да си говори само с дивите животни. Този път сме тръгнали с Краси да издирим две пещери около село Войница. С нас ще бъде и Георги от Видин, който е обикалял с мотор повече Африка, отколкото мястото, към което сме се запътили. Ти на къде гледаш? Вляво или дясно да гледаме заедно? Никъде не гледам. Аз на слух гледам. Кимаме нещо в ляво. След малко ще свиваме в ляво. Търсиме горите нагоре и в пещери. Натам сме тръгнали. Войница, пещерите. Които са безимени. Абе, едната се казва изгорелата. Да, е тук някъде. Трябва да тръгнем наляво. Даже още по-натам можеш. Не гледам, що е малко. Е, свърши тепо, пътя. Те тук там е някъде. Чакай сега да видя къде е пещерата стои. Те там е някъде. Е, да, някъде там, ама искам да видя как да стигна до нея. Отсреща е там, къде се събират хълмовете всичките, да. Е там някъде. Налеве, да. Отива на там. Те тук пресичам някаква баричка. Е, да, пресича се баричката и ще се качим някъде нагоре. Айде го в бързоляко. Те, бе, къде отида? Долу виско. Да, трябва надолу малко. Точно над нея сме. Ще търса къде да спра. Те тук ли е някъде долу? Да, ти тук отдолу е някъде. Търса къде да спирам. Ти тук налево ще търса някъде на височко. А, те тук има нещо като... Е, там някаква полянка. Е, как... Боже, на тук от това. Е, като коловоз, какво да го правя? Айде, има стотина метра. Видиш, че това си като на Солалак, бе. Да. Мали, почти сме пропаднали в пещерата, гледай, колко е близо. Е, там отдолу. Нека да отдолу. Е, там. Нека тук отида долу, така десно. Да, но виж една пътека сега тук са си вървели хората. Там отдолу. Отдолу сме на нивото. Да, бе, тук некъде отдолу трябва да е. Я погледни там, надикни в стръмното да не е. Че е отсечено. А ние може ли от тук отдолу да погледнем? Дай по тук да увъртим. Ние ще идем от дясно отдолу да погледнем, Краси. Среща при моторите след час. Да. Ама ще се увъртим. Тук почват скали. И предполагам, че е някъде тук. Абе, нека е долу трябва да. Надолу малко. Според мен е, да, по-надолу. Ето, тук се забих някъде. Ако знам къде съм. А па Любо къде е? Като лудите. Нещо ме закачи. Ай, подкачи ме. Ай, това се заяда с мене. Е, майче, паднах. Откача на работа. Добре, че ме не видя никой. Навигирам, дойдохме до леговището на дивите прасета.
Там има едно. Не. Долу ядро, видите съм. Гъбки, гъбки съм ви дал. Абе, нещо за почивка мислите. Това не е ли някакъв пещерен камък тук, да, явиш? Да, това е пещерен камък, входа е отдолу е поле него. Не. Айде да си ходим. Чакай, да ли съм взел фенер да влизаме в пещера. Е, там майче виждам, е, там, да. Виждам, Гошо. Има нещо. Аз си има тук. Зорко тук. И ще дам моето име. Красива пещера. О, ето бе. О, то даже извива вода от нея. О, верно бе. Чакай тогава да и променим координатите тук. Еги белите скали, тук обикновено с този район са е такива. Аз моето яки е... На река Витбол сме ходили в такъв каньон с такива скали. Ау... Ето е някакъв вид карст. Ага, те вижте какво е тук. Това пеща. Ду, можеш ли да светеш малко? Да. Чакай да прибера. Има вход, но само аз съм до тук. Ти сядам да почивам. Ето го Гошо Касихиай. Това та пещера май не е за нас. Имаш ли надиваема лодка? Имам. Е, вади. Ама дом. Опа. Да, за сапорт. Така, ей. Та пещера е... Интересно. Става все по-тясно, виж. Ама си е пещера. Е, пещеричка, ама аз виждам до 10 метри нататък става завой надясно и не знам на къде отива, но всички случаи е водна, някаква изворна. Не е за разходки. Запълзене. Краси, стига бе би по главата. Запълзене, плуване. Краси. И лазене. И лазене. Миди ли са те? Миди са, защо се мушках на новата? Айде, че ти помиди. Ето мидата. Ето мида. Какво да дам? Преди колко милиона години е имало море тук, че ти казвай. Интерпретация. Абе, аз мога да кажа, че там мида е мъжка. Да изясниме ситуацията. Намираме се пред входа на тая пещеричка, където не знам името, може да е безимена, защото е някаква, от тук се вижда 10 на метър. И сме решили да оставим знак. Какво правиш, бе? Изадох една клечка, какво правим? Знака е лепенка на канала. Обаче, понеже терена е много труден, голямо изпитание, докато намерим тази пещера, гъстиняк, свинекаш, дет му се вика, ще оставим и 20 лева. Така че да не е на празен труда ви, ще получите хем тениска, хем 20 лева. Това е от краси, от краси са 20 лева. Ама ще ни снимаме с муседния номер. Добре, снимай се. Имаш и 20 лева. Седа, иначе че не може да кажем, че сте намерили точно тия 20 лева. Да прежала. Айде, че ме изядоха комарите. Какво сега? Така ми къс съм го заплюл. Те тук виж кой е седения номер. Че ти. А, че ти ти. Абе пише 20 лева. Не бе, серия номер трябва. Абе ти си го снимал, кой сега не, аз ще си го снимам. Добре, 1-1-37-4-8-2. Гайте сега тук, слагаме лепенката. 20 лева. Ето тук, гледай. На видно место. Ето, ох, тук ме буде. Ето го камика с миничките. Замаскираме го. Оп. Ето. Идеално. И тук ще ви покажа къде. Значи 20 лева ще спечели само зрителя, който гледа канала. И дойде тук. Айде да си я ходим. Ай. В гората от към другия край на селото имам координатите на още една пещера. Изгорялата пещера. Теренът изглежда трудно проходим. Порадвахме се на лъскавината на моторите за последно, защото се сещахме какво ни предстои и едва ли щяха да останат в същия вид. Какво път? Ей, пак аз съм 95 мех. Абе, не ви стигам пепо, я гледам. Е, ветър го издухва. Ама тук сме на ляво. Не знам, трябва да спре. Да. На ляво съм по пътъл. Да, да, да. Абе, не се знае. Абе, те това път е, няма кой да е тук, е, там отиваме към... Къде е? Абе, тук пътто се стъжи. Еми, трябваше да фанем по горния, аз ти казах. Е, този път е бил... Е, до тук е бил.
Ама и мало пъти се е сринал сигурно. Трябваше горния, горския път май. А за какво съм пуснал този хол? Аз мое си го угасих. Ама можеш да ти кажеш, пусни го, а не мога да кажеш да го угасиш. Мога да ти каза на асфалта, тук ако щеш. Ай, ето какъв е идеален път. Да. Може да даваш газ, сега да не влезнеш по лъза като мене, и сега да му излезем. Просто си се. Не, аз ай. Е, а ние трябва да идем, е там. Да. Чак долу в другия край на жълтата нива. А тук долу крещи ми е на това долу. Не има си някакъв път. Някакъв. Това си гото сме гледаме си. Возиме се. Виждаме дупки тук. Големи път. Тук някакви клонки. Сега ще плувам по тех. Вече ги оцели ги всичките. И нали сме с ендуро каски. Е, да. Е, гад ти завоя, яза и направо, и веднага влево, и пак десно. И какво ли се заобикаляли тук? Тук е, и мал. Ето, тук влезах около лозо вече. Ама нещо ще си казвам. Аз излезнах. Дехо, е хладно тук така да ти е кеф да си возиш, да гледаш. Само че чувам някой бие клонките. Любо, тук нещо стана. Кво? Свърши ли пъта? Абе нещо, като отива на свърш... Аз ще се вия... Аз тесно, вие чакайте малко. Опа, не е тук. Ако може, спирайте на там. Тук това отива на там. Ние трябва да фащаме на там. Леко, че мога да има някакви пънове подземни... камъни, тръволяци. И нали карам леко? Да. А тук става много десетно диво. Да. Е, другия вариант е да зафърлиме тук моторите и да ходиме пеша, ама е сигурно 500 метра или километър. Забрави! Още надолу да слизаме. Пещерата е надолу някъде, чак до дерето. Като гледам и тази пещера е толкова посещавана, колко и она. Ту-ту-ту-ту! Еми, сега след нашето посещение ще стане много известно. Много. Там ще слагаш ли още 20 лева? А, да, този път ще сложиш. Слизаме ли вече надолу? Какво става? Слизаме надолу, спускаме. Това е добре. Ще видим самия долу. Ой, тук да не подземно дупка, бум! Не, поняти на гнето. Дупка ли беше? Дупка, ще я видиш. Ай, чух как удари същите клонки. Е, те са си там. Е, отдалечихме се от пещерата. Е, айде кажа ти, аз ще се мъчи някак си да имаш обърна тогава. И аз сте тук някак си ще. Знам ли как да обърна. Така, докато паднем и ще виж къде ще обърнем сега. Тук ще го дигам. Така, аз да... Ама се пазах, това ще си моя. Е, и моя се заклещи. Е, трябва да слазам. Което не ме кефим. Като че ли се приближава? Това ще върви на така, после ще свие на така и после ние трябва да фанеме налево покрай една нива. А, Росен, защото не иска да дойде. Щеше да се изкефи Росен тук. А тук почваме спускане, да знаете, че после ги кажете по средата, че си мамата. Е, много подруса, от какво друса тук толкова? По средата сме. Затова ли друса толкова? Да. И е, чувство, че съм изпукани гумите, толкова друса. Ето, тук вече съм като диво прасе. Да. Гледай, сега съм. Е, той О, нещо друсна яко. А тук това е по-никто на след пъто. Е, тук става все по-гъсто. Ими, давай да се отказваме тогава. Да, бе, ще се отказвам, съм луд. Ние така-така па ще излеземе на асфалт. Тук. Не знам какво ще правим, я. Мине е зло, това му тук знам какво е, аз го виждам. Да, не се оказа после, че тебе да се връщам, но тук ще си. Ей, тук е само много.
Готино ли? Гъсто! Какво готино? Направо си е екстра, какво искаш? Какво е екстра? Стига, какво му? Тръгваме да спускаме малко. Да се охлаждат. А кога ще ги палим? Кога... Ето сега, като гледаме, че трябва да ги палим. Ако трябва, ще го бута тук, ама му го палим. Е, моя няма много инерция, като твоя. Моя беше до тук. Е, като гледам и аз съм до там. Абе, да ги не охладиме, бе. Пали тогава. Айде, тук пак почваме да се мушваме. Нека долу, тук е някаква клечка за зло. Та клечка се обикаля от дясно. А те така ще обиколиш къде минах. През не. Тук само да нема вода доле. Ох, тук нещо закачиш яко. Е, сега трябва да излеземе на нива, бе. Ох, и аз го закачих същото. Абе, виждам нива, ама... Ма се покрай не ли върви? Какво става? Отгоре над нас ли е? Над нас е. А ние трябва да караме точно тук, защото пещерата е под нас. Даже забуксувах. Къде отиде, бе? Какво правиш у храстите? У насъжденията. Най-добре си слез. Стига от Ивина там, че се заглавяш още повече. Да идвам ли? Не, ма ти си у веригата, от всекъде ти е влезнало това. Къде тръгна, бе, Краси? Да той си место за обръщам. А. И аз затова тук ръка. Се мощнах. Бе, тип, че гумата ми е мала. Много е мал. И аз обърнах. Аз съм за тебе. Гош още не е. Пещерата е точно наляво по един дол. Не се измества, разбира се. Не се мести. Между двете ниви. Но ние сме дошли някъде оттам, оттам през гората, обиколихме. Почти до другата пещера стигнахме. И сега е някъде тук. Пропадането, това значи мой долу да подпира тога е вървела някъде. Тук е леки пикни. Да. Краси, виждаш ли я? Това трябва. Това тази пещерата не се вижда. Значи най-вероятно координатите са сбъркани. Тя ще има нещо, някакво черне, дупка ли е горе? Това скали, сериозно. Скали са. По-надолу, по-тук. Тук е урва огромна, не знам откъде се слиза и сигурно отдолу е пещерата под скалите. А тук е толкова стръмно, че трябва да се слиза с въжето. Надолу. И предполага, че пещерата е някъде там в скалите. Най-отдолу. А тук е поне 20 метра дълбоко. Стръмно надолу. Та пещера, за съжаление, ми обягна. Ако някой знае как се стига до изгорялата пещера, да пише. А ние си тръгваме с одрани мотори. Затова сме избрали точно тези, защото стават за всичко и не са претенциозни. Георги си лиши от един мигач, но с малко свински опашки и тел, нещата стават по-здрави, отколкото са били. Това е философията на съзрецаващото каране. Чао, до следващия път!